Кърджали също се състоя протест на специалистите по здравни грижи. Близо 50 медицински сестри от общините Кърджали, Момчилград и Златоград се събраха в центъра на града, за да изразят недоволство и да поставят своите искания. Ние протестираме и искаме да има база, две минимални заплати за всички специалисти по здравни грижи. Това е минимума. А сега не се борим всички за един максимум. Естествено, според натовареността, според спецификата на отделенията, работните места. Но държиме, както сме писали в декларацията, две минимални заплати за всеки един специалист. От там нататък, кой колкото си заслужи според натовареността в отделенията. Заплатата ни е минимална, 610 лева, без ДДС-та. Работи в тежко отделение, полагаме тежки нощни дежурства. И това заплащане за нощните дежурства не мисля, че е адекватно на положения труд. Кое отделение работи? Кардиологично отделение, интензивен сектор, инвазивен сектор, много тежко болни. Настояват още нощният труд да се заплаща по 3 лева на час, а не както до сега по 31 стотинки. Твърдят, че ще продължат да протестират, докато не бъдат изпълнени исканията им. Грижим се за спасяване на човешки живот, а не получаваме достойно заплащане, допълват специалистите по здравни грижи.